И така, 1 юни е 12 часа. Теглим печелившите. Кой ще спечели този хубав куфър? Отваряме. Я, виж колко бележки има вътре. Бъркаме. Не гледам. И тегля. Ангелина Минчева. Честито! И така, набираме телефона на печелившия. А тук в скобки има Снежана, може би нея трябва да търсим. Никой не дига. Не вдигат. После пак ще пробваме.